Здравейте! Аз съм Камелия Каменова и това е моят подкаст Маркетинг Зона. Място, което ще бъде изпълнено с полезна и вдъхновяваща информация от света на маркетинга, както и с интересни съвети и добри практики. Може да слушате подкаста Маркетинг Зона, докато пътувате за работа, докато приготвяте закуската сутрин или просто докато пиете ароматното си сутрешно кафе. Обещавам ви всяка сряда 15 минути вдъхновение от сферата на маркетинга. Насладете им се! Днес ще започнем с въпроса. Ако утре ви спрат рекламния бюджет, ще продължат ли хората да търсят вашия бранд? И правилният отговор е зависи. Зависи дали сте превърнали бранда ви в медия. Факт е, че в дигиталната ера, в която живеем, потребителят избира какво да гледа и какво да игнорира. Той блокира рекламите, прескача банери, не чете спонсорирани постове. Хората вече не искат да бъдат прекъсвани с реклами. Те искат да бъдат ангажирани. И именно тук идва нуждата от нов подход, а именно брандовете да мислят като медия. Това означава да създават съдържание, което хората доброволно да потребяват, вместо просто да купуват вниманието на аудиторията чрез реклама. По този начин брандовете създават собствена медийна стойност и вместо да купуват внимание, те го заслужават. Вече не е достатъчно просто да имаш добър продукт. Не е достатъчно и да бъдеш видим. Вече трябва да си желан. Това означава, че аудиторията очаква стойност, автентичност и смисъл още преди да купи съответният продукт или услуга. Затова създаването на съдържание от брандовете, които мислят като медии, помага за изграждането на доверие в тях и авторитет. Какво означава всъщност брандът да мисли като медия? Брандът да действа и мисли като медия означава систематично и стратегически да се създава съдържание. Това съдържание може да бъде под формата на статии, видео, бюлетини, уебинари, инфографики и така нататък. Но не трябва да бъде хаотично, а с ясна цел и да има собствен глас. Това е свързано с създаване на съдържание за аудитория, а не за алгоритъм. Като по този начин брандът става източник на информация, вдъхновение или развлечение, а хората започват да се връщат при него. Не защото им продава, а защото им дава. Конкретни примери за бранд, който мисли и действа като медия, е Red Bull. Red Bull не просто продават енергийни напитки. Те създават преживявания, съдържание и култура около идеята за екстремност. Те имат собствен бюлетин, YouTube канал с милиони последователи, организират спортни събития, дори филми. В центъра на всичко тук не стои продуктът, а ценността и емоцията, които той въплъщава. И по този начин публиката им не просто консумира напитката, тя живее бранда. Red Bull нагледно показват, че да мислиш като медия означава да инвестираш в разказване, а не просто в продажби. И резултатите са впечатляващи. Има висока лоялност към бранда, огромна общност около него и органичен ръст. Какво печели всъщност брандът, когато мисли и действа като медия? На първо място, изгражда собствена аудитория. Аудитория, която не зависи от алгоритми или бюджети. На второ място, засилва доверието в себе си и показва експертиза. Като по този начин хората започват да вярват, че брандът ги разбира, а не просто им продава. На трето място, повишава дългосрочната стойност на клиента.
Показва, че отношението с клиента не се изчерпва само с транзакцията, а е изградена истинска стойностна връзка. На 4-то място, предимство е, че има по-ниска зависимост в дългосрочен план от платените канали. И тук идва въпросът как да започне един бранд да мисли и действа като медия. Първо е важно да се определи нишата. За кого се създава съдържанието и какво искате да знае, усети или реши аудиторията. Ключовият момент тук е да се дефинира аудиторията не като клиенти, а като читатели или зрители. Фокусът трябва да бъде върху стойността, която се дава на аудиторията, а не върху продажбата. Продажбата ще последва. След това трябва да се избере основния формат. Той може да бъде видео, текст, визуално съдържание, като това се решава според ресурсите и аудиторията. Тук ключовият момент е да не се търси перфектния формат, а да се търси автентичен глас. И да не се забравя, че малките стъпки, правени последователно, създават именно голямото влияние. Важно е и да не се чака онзи идеален момент, защото той никога не идва. И за това трябва да се започне с каквото имаш. Относно аудиторията, тя ще те намери, ако имаш какво стойностно да й кажеш. Друг важен момент е да бъдете последователни. Съдържанието е голям актив, но изисква наистина много време за създаването му и отдаденост. Важно е и да изграждате общност, а не просто клиентска база или да преследвате повече импресии. Като общност може да изграждате или чрез нюслетери, или чрез социални канали, или чрез YouTube абонати и така нататък. Това прави един бранд по-гъвкав при кризи и по-устойчив в дългосрочен план. И тук идват честите грешки, които се допускат. Първата грешка е да се създава съдържание като за реклама или само когато има време. Такъв тип съдържание просто изглежда неестествено и аудиторията веднага го усеща. Втората грешка е да се мисли за ROI, Return of Investment, твърде рано, защото медийният подход е дългосрочен и изисква време, за да се разгърне. И третата основна грешка е да се прескочи етапа с създаването на стратегия. Без ясно определена стратегия, без идентифицирана аудитория и без дефинирана мисия няма да се постигнат резултати. В заключение може да се каже, че маркетингът, който работеше преди 10 години, вече не работи по същия начин. Потребителите днес определено са уморени от реклами. И точно тук влиза в сила новият подход. Не да прекъсваме вниманието на хората чрез реклами, а да го заслужим чрез създаване на стойностно съдържание, превръщайки бранда в своеобразна медия. И именно чрез създаването на съдържание ще се изгради и доверието към бранда. Да, то не става веднага, но е устойчиво. А както знаем, хората купуват марки, които познават и харесват. Съдържанието прави точно това. Създава познаваемост и симпатия. Освен това, доброто съдържание е актив, а не разход. И за разлика от платената реклама, която спира, щом бюджетът свърши, съдържанието остава. Благодаря ви, че слушате подкаста Маркетинг Зона с мен, Камелия Каменова. Ще се радвам и да се абонирате за него, за да не изпуснете следващите епизоди. Бъдете вдъхновени и не забравяйте да използвате крилата ви, за да летите. С любов, Камелия Каменова.